Бившият футболист и треньор на Левски Емил Велев коментира последните събития в клуба, както и факта, че никой от ръководството не го търси през годините. На няколко пъти наставникът се обади на Симия да се върне той на стадион Георгия Спарухов, за да направи капиталовия шампион в София отново. Кукала също разказа за спомените си за Джорджи Аспарухов. Спомените ми са от детството, живеехме близо до Гунди. Спомням си, когато катастрофата беше и умря, баща ми плачеше много, спомни си той Кукала, по-късно ми каза какъв е страхотен човек и футболист, нямам други спомени. Бях в Левски, неговото име беше споменато, това е нормално, гледахме и откъси от стари мачове, очевидно Гунди беше много ярък, когато в момента нямаше друг такъв ярък пример за.